По 3 хеликоптера вече те. Да, страхотно е. От 3 хеликоптера, всеки един момент преди нещо по 3 хеликоптера. На полоса... 3 пъти не е много сложно. В този случай на тая полоса е на стили, толкова е достатъчно за полето. И колите на стопа по лука, да са... Няма по-колко за ги не знам, приятно колко Колко е на много. Да. Мисля, отвън тях има един мастер клас от страна, това например има отварна, и още това например от това. Те бяха много много скъпи. Ама те пък никой не се събират всичко на Мариан няма да бъде. Мариан ние да не дойдем, а пък ще дойде Димитър Стоки. Ние Димитър Ниефан и как да се други. Стоки, искам да ме Ами не е лесно. Писано зависимо 3 пъти да мога да направя. Лесно на симулатора е лесно. Ама на точно видео видимо всичка гледка в година. Какво е проблема? Първият опит той се стреля насам, ти трябва да направиш точно. И като всички гледка в движение, точно на този видео, точно ще е. На трата модела, поради се нещо. Не знам. Какви трябва да ми зарежда гриба, защото Николай има много гриби, а това ще ми трябва. Николай просто има гриби. А от един дето оставяш двата тона и колко... Ами той един 2 тона беше купил. Той всички си лоши с него в момента. Той забава на Галария. И той върти явър да ми купува. Ето иде да кара ден. Това е грибата на Николай. $50. Абе, явно горивото просто... Това е горивото е много по-хубаво.